така, хора, време е, време е за пакети, време е за наградите от Division Rivals, които имаме. Завършихме в FC Champion на Head to Head и на Legendary 1. Бяхме на една крачка от FC Champion и от Worst Attack. И сега наистина е много, много интересно какво ще получиме. Нека да видим какво се случва тук. Legendary 1 печелиме, тук успяваме да достигнем. И тук получаваме наградите за FC Champion. Пейсо, малко повече ми искаше да поиграя, но просто нямах времето да направя. Се надявам, че този сезон вече имаме възможност да стигнем и на върстак FC Champion. И тук дали ще можем на Head to Head да стигнем даже доста повече от FC Champion. Нека имаме тук на... Обаче на менеджер мод нищо не съм играл, така че вземем тук някакви награди. Да, про 3. Просто менеджер мода е най-тъпото нещо наистина. Ама най-тъпото нещо е менеджер мода. И просто затова никой... не му скефи, защото нямам абсолютно никаква идея какво може да ни се падне сега тук от Legendary 1 наградите. Изобщо не съм ги гледал, изобщо не знам, така че определено е много, много интересен и какво ще ни се падне. Така че, хора, ако искате още такива видеа на FC Mobile, праскайте мощно палеца нагоре на това видео и се абонирайте много може за канала, истина, хора. Много съм ви благодарен, истина, ако сте абонирате за канала. Оценявам наистина всеки един човек, който цъкне subscribe бутон и подкрепи канала, наистина вървим смело към 100 000 абоната и се надяваме, че ще успеем да ги достигнем през следващата година, така че наистина абонирайте се за канала. Арабате! Аре, пичо, отваряме го! Отваряме го, нямам никаква идея какво мога и се падна и икона! Икона! Не икона! Какво е това? О, мага, човече, трагично. 8-7 всъщност! 8-7! 8-7, това ма окей! 8-7, ама то не знам от колко до колко ни е пакета, толкова от 8-7 от 9-4, примерно, но не, не, някъде е толкова много, брат. Нямам идея, пичове, но 8-7 кьобъл ни се пада, не знаех, че е 8-7 оверал кьобъл, но получаваме 6 милиона, кой се трябва да го приемем, ще го приемем, кой да правим, и той имаме ли избора. Получаваме 4500 такива точки, competitive points и 8 такива Advanced Competitive Points. Добре, окей, получаваме ги. И сега вече да по-сериозната награда, и това именно на Head to Head. Тук вече сме завършили FC Champion, имаме шанс да пакнем 94-ка. Не знам от всички евенти ли е това, Gold карточки е само, икони ли е само. Много интересно, наистина, на предния извън май нищо не ни се падна толкова сериозно тия пакети вече. Май наистина дори не си помня какво ми се падна, брат, май беше трагично положението. Но нека да видим, човече, нека да видим! Наистина, надяваме се да пакнем нещо голямо, нещо, което дори да използваме в клуба си, от това ми дойде! Икона! Икона! Икона е, човече! Икона, България! България, no way! No way, Барбатов, човече! Пакнахме Митко Барбатов! Пакнахме Митко Барбатов 87! Не мога да повярвам, пакнахме българин, човек! Мале Бермо пакнахме, брат! Пакнахме Митко Барбатов! О, мага, човече! No way, бро! Окей, най-слабата карта е на Барбатов. Но ако беше някоя друга хиро картичка 8-7, бро, ще аз съм разочарован, но пакваме Митко Барбатов, така че няма как да сме разочаровани тук, въпреки че сигурно е под 1 милион коинс, което е потресаващ. Ело, поне да беше Христо Стоичко, бе, брат! О, мага, човече! Митко, мале като видях българското знаме, бро! Мале като видях българското знаме! Митко Барбатов, да, то няма 1 милион коинс, 16 такива competitive points и 10 000 отделно. Абе, защо така, брат? На Legendary 1 4500, тук 10 000 вече, вау! Това е тази скандална разлика, е. Митко Барбатов пакета ли? То пък е по-слабата карта на Бербо, бе, брат. Мале, ох. Не знам какво да кажа, човек, нямаме нови награди ли, бе, брат? Division Rivals. Да, те не са се рефрешнали ли, какво? Това е малко несериозно, братле. Еми, явно ще отваряме от тези хора, не знам. Не знам какво да кажа. Тук изобщо и локалът, ако ни светнеше цяло чудо, брат, не. Братте, тия EA Sports винаги ще намерят как да усерят нещата, човече. Като тия пакети са толкова безнадежни, тук ги отваряме, че то просто няма смисъл, гледай. То дава 80-ки само. Нямам коментар, пичо, нямам наистина. Коментар, локалът, икона! UCL! Кво е това, брат? Никой да. Dumfries ли е това, какво е? Не знам какво кажа, не знам какво кажа. Това е топ кетъчко горе прекалено, като той просто не си заслужава. Той просто не си заслужава. Ето, поне виждаме, че не си заслужава топ пакет, да си знаете, да не го отваряте. Събирайте си точките за някакви по-добри пакети. Локаут, някаква икона. Абе, защо само UCL, бебе, брат? Дай нещо голямо, лъма, ел. То е ясно, че е ауер, забавлял ли е това какво е? Да, 8-4, трагично.
Ние ако направихме 1 милион коин си, заобщо ще е чудо. Тук абсурдно тъп. Офертичка и това не е надеждата, брат. Това не е голямата надежда, 8-5 до 9-4 микс вършен плеер. Няма вече как мога да изтвърши сезона и да не пускат новите награди. Къде са новите награди на Division Rivals? Айде да отваряме. 8-5 до 9-4, аз няма какво кава, брат. Неква икона, нещо да зривиме клипа. Ама то тотално нищо ни бето бербобата и това е. Ама тъпа е под 1 милион коин, знам какво кава, хора. Мисълто, това е шокиращо направо. Не знам какво ви кажа наистина, пичове. Скандално! Скандално, наистина, нека има аз никакви надежда, наистина нямам. Това са e-sports, брат. Неква икона трябва да светне, да, UCL, ясно. Ясно, въртленце, ясно. Това буквално е най-ниския възможен оверал. Аз наистина нямам коментар за това гледана игра, човече, наистина. Наистина нямам скапан коментар, въртленце. Просто нямам скапан коментар. Просто съм безмолвен, брат. Това наистина е много жалко. Значи, ако не даваш пари за играта, това е. Ако играеш, ако фармиш цял месец, това получаваш. Обаче, ако даваш пари на играта, наливаш парички за игричката, всичко получаваш, бро, всичко получаваш. Да, дай ще отворим и такъв пакет, какво да ги ползваме тези толкова некадърни тия, че... Най-дай да отваряме тук моя панекъв. Пуши ни се падне, бро, пуши ни се падне, бе. Ще ни се падне на нас, пуши ни се падне, бро. Кам, какво е това изобщо, брат? Какви са тия тъпоти, бе, брат? То това е несериозно, бе, човече. То е несериозно, бе, пичове. EA Sports те карат, бате, само да наливаш пари в играта. Ако е смятам да направя да дигна гулит. Просто гулит си е гулит, човече. Наистина, той няма слаб мач. Някакво ги мисля толкова тия мащарановци. Директно дигаме тук гулит, го правим. 92 лара ще го направим и другия ранкъп ще го дадем за... Ще го дадем за... За Гаринча. Но защото наистина е топеца Гаринча и той не е чак толкова лош всъщност, но определено мога да е по-добър, така че искам да го направя още по-добър Гаринча или пък за някой друг, ама то за кой? Няма за кой, бро, няма за кой. Дебройна ли, ама той Дебройна не е толкова добър Гаринча, айде Гаринча да е. Айде Гаринча ще бъде. Гаринча става 96 overall, вау! Имаме футболист, който е 96 overall в нашия клуб, това е наистина доста добре. И скил поинтве сега ще имаме и ще ни дадеме. И вече ние почваме да мечтаем за 95 товара, бро. И голит вече с 100 пей, 103 пасинг, а имаме и скил поинтве да му даваме. Въпросът е кое е най-доброто сега за голит, бро. Това наистина е най-големият въпрос. Физикъл ли? Какво да му дадем на физикъл? А вече става и централен пател и ЦБ. Мога го познаме като централен защитник. Стренд, бол, контрол. Пасинг е абсолютно безмислен според мене. Така че или дефендинг, или... Айде физикъл му слагаме. Слагаме физикъл, наистина. Според мен физикъл си е топеца. Я да видим какво става тук. Мале. Голи двата вече кърти, човече. И тук на 900 000 купени връщата ми. Айде да видим, човече. Айде да видим голит, новият голит, Гаринча и така нататък към могъщият отбор, с който разполагаме, да видим какво ще може да направи. Ще можем ли да унищожаваме нашите опоненти. Тоест, но наистина ще се пробваме, се преборим за много по-нагоре в класирането да стигнем. Не знам ли ще успееме. Пича няма някакъв толкова силен отбор, смисъл. Няма някакъв чак толкова могъщи футболист, така че мисли, че можем да го спреме. Дебройне! Дебройне с пашата рикошет! И за малко топката да влезе в вратата. Ау, тук дали направихме грешка. Дали тук не трябваше да шанс да голи там сега? Дали не трябваше с финеската на Дебройне да пробваме? Аз пробвах с пашата, не знам ли не беше грешка. Това тук стана много страшно. Тук стана прекалено страшно, защото ние няма просто. Не, това тук е абсурдно просто. Глупав пас тук, как мина този пас? Голит, човече, голит! Голит просто, хора! Не се чудете, голите наистина! Даже бих казал, даре да не прекаляваме, но най-добрият халф човек, който съм ползвал. Шкриньяр към Стоичков. Стоичков към Бербо. Бербо, сега това е шанса ни! Бербо тук! Каква глупост извършихме само, ще има центриране към Бербо, шанс! Бербато! Гол! 1-0 откриваме резултата, Митко Барбатов карва! Успяхме тук да изработим опонента си. Трябва да смениме само номерата на следващия мач на футболистите, че Бербо си е 69-ти номера, а сега е 13-ти по някаква причина. Стоичко май е 3-ти или нещо такова, не знам какво видях. Но успяваме да открием резултата в тази 45-ти минута в продължението.
с мъки успяхме да открием, но заслужено би казал, заслужено наистина, заслужахме да победем в резултат, така че 1-0 за нас. Какъв е то гол, бе, брат? Не, това е нелеп гол, човек. 15 човека са около него и никой не му взема. Глей, никой няма да се метне да го кида, този шкринер ще трябва да го разкараме. Ама кой централен ще си вземе, човече? Малдин или не знам и аз кой? Малдинката ли да ни бъде централния защитник? Да го тестваме него. Берло с кълбото. Берло много бавно тук се завъртя. Берло Дебройне сега и с топката. Пас има там към Гаринча, ама има и засада! Не бе, човече, глупости бе, брат! Ама брат, за не ти подаде топката на опонента ни! Браво на Шкриниър! Топката е напред, е шанс, последна възможност. Няма, брат, не. Един на един и започваме само с равенство, но не и с загуба, така че пак е нещо позитивно, да кажем. О, какъв е този отбор, брат? Интересни имена, хора, наистина имаме много силен отбор. Наистина имаме много силен отбор, както погледнем отбора на опонента, нито няма 2-3 звезди човече като нашите. Ние тук бата Гули, Дебройне, Белингам, кой ли нямаме в този отбор? Берто Карлос, най-лоя ляв бек в цялата игра. Ще има центриране там, бате, Яшин, чек, в тебе беше топката, чекари стига, бе. Несериозен гол. Аз поне като центрирам футболиста ми, не е буквално, как ще надскочи там по този начин? Добре, че не давах за Карвалю. Добре, че не си дах точката за Карвалю, брат. Защита ни, за съжаление, може би е най-големия проблем. И това трябва по някакъв начин да се промени. Хава футболиста си имаме Дебройне, чака Халанд. Дебройне е Гулит. И какъв гол само на Дебройне! Феноменален Кевин Дебройне! Един на един изравнява моментално резултата, Кейди ви бележи. Имаме Гулит, Дебройне, Белингам. Какво да искаме в атаката? Човек Стоичков, Гаринча, Бербо. Няма какво да искаме повече. Прекрасно тук Дебройне успя да завърти топката в ъгълчето и да изравни резултата. Един на един успяваме да вкараме важен гол. Нека един кик-оф тактиката. Бачка ли още тази кик-оф тактичка? Опа, май бачка! Пас към Бербо! Ще успее ли Бербо там да достигне до топката? Овладява я там Бербата. Бербата на хубава сега, Бербата! Не, пас! Шанс там! KDB! 2 на 1! KDB обръща матча! Кевин Дебройне за втори гол! Най-сетне виждаме и някакви неща от Кевин Дебройне! Предният епизод, който го привлякохме, не направи почти нищо толкова сериозно. Някои асистенции към може би. Но тук сега успява да реализира две попадения и да обърне матча. Браво на Кевин Дебройне, браво! 2 на 1! 2 на 1 тук за нашия отбор. Добра възможност тук, прекрасен пас към Христо Стоичков. Прекрасен пас към Христо, наистина центрира към Бербо! Бербо! 3 на 1! Прекрасно изпълнение! 3 на 1, това е! Гол на Митко Бербатов! Няма как просто да се размине без гол на Митко Бербатов! Прекрасно изпълнение, наистина! И страхотно центриране тук на Христо Стоичков към Бербо. 3 на 1! Няма как просто без гол на Бербата, лад. Няма как просто. За къде сме без гол на Бербата? 3 на 1 обратно на лице. Страхотен обрат наистина успяваме да направим и заслужен бих казал за пореден път. Наистина играем в 95% от мачовете си и по-добре от опонентите си. И заслужаваме наистина да печелиме повече. Гаринча е стопката, Гаринча, прекрасен пас към Митко Бербатов, който се измъква сам срещу вратаря. Митко, защо задържи топката там, Митко? Пас, да, какъв е този отвратително слаб пас по земя, човече. Трябваше да стреляме с Митко, защо не стрелях? Защо не стрелях с Митко, мача приключваше? А сега тук един гол, ако ни вкарат и става от ситуация, в която тотално човече, от ситуация, в която тотално унищожахме опонента ни 4 на 1 и той ни вкарва вата някакъв супер лепи тъп гол. Гле. Пак ни ги няма защитниците, където трябва да са. Не знам кой се взема, това е проблем, че то няма защитници в момента. То няма кой да сложим и ние да искаме. Топката е за Христо Стоичков. Стоичков сега на хубава Стоичков. Стоичков много тромави се чека футболистите. Е, това не ми хареса в FC Mobile, брат. Много са тромави футболистите. Много тежки първи докосвания. Бавно въртене. Несериозен това, човече. Да родят статовете, понеже забелязваме, че колкото по-високи статове има, толкова по-добри статове футболистите. Ако достигнем до някакви огромни статове, примерно 100 и
130, 140, 150 ще се въртат по-бързичко от това, по-мощни удари ще имат. Нека не забравяме колко мощни бяха изстрелите в предната FIFA Mobile. Колко слаби са тук буквално, което няма никаква лойка, брат. Да. Браво на Яшин, браво! И тук успя да вземе някакси топката, какви... Това е засада! Абе, човече, къде е скапаната засада, бе, брат? Хора, какво случва с тази игра, бе, братленце? Ей, като почне някакво е тук на странен геймплей, направо по-удявно истина. Направо по-удявно истина. Това е скандално, гледай! Страхотен реплей! Благодарим ви, eSport, че ни показахте гола. И ситуацията. Нямам думи истина за тази игра на моменти. Наистина нямам просто думи. Толкова потенциал има тия eSport, си го провалят по този начин, защото просто ги мързи да направят нещичко. Няма засада на Беро. Прекрасен пас, само че няма да успее да надскочи тук. Значи и първата загуба за сезона. Стоичка! Гол! Гол на Христо Стоичков! Спасяваме се от много сложна ситуация наистина. Но то батите, гол на опонента ми, бата беше някакъв скандален, човече. Някакъв скандален беше гол на опонента ми, бро. Заслужавахме просто да вкараме. Христо Стоичков стреля с глава, вратаря му дори не мръдна. Вратаря му дори не скочи, човече. Не знам какво каза тази раница. Вратаря му дори не си направи труда да се опита да спаси удара. Христо Стоичков реализира това един на един. Дали не можем да намерим и победата от този супер тежък и сложен матч? Дали е възможно да намерим победата? Не знам, пичове, не знам. Аре бе, човече, скаче, брат, не знам. Не знам, пичове, просто не знам какво да кажа. И той не е доволен, аз съм доволен, никой не е доволен. Кой е доволен в тази ситуация? И за кого играем тогава? Хубавото начи сме 3 мача без загуба, пани сериозен опонент обаче. Пича е даже и със слаб отбор. Със слаб отбор вече е 40 000 купината, това което ни дропна. Чак на 90 000, това също е много глупове, се го добра и да добавя да ни дропва, брат. Ма умно е наистина това. Защо? Това мача, че аз трябва всеки сезон да се мъча да играя на върса с атак. За да дигам. И въпросът тук, който създаваме, има ли смисъл? Заслужава ли си? И при положение, че отива Меси и Роналдо в отбора си, вау. Това ще е много интересно. Ще играя нещо Меси и Роналдо, бро. Не съм сигурен даже заобщо ли съм играл нещо Меси в момента от началото на фифата, брат. Не съм много убеден. Но определено се питаме заслужава ли си, бро. Да си тровиме нервите си. Само да си ядосваме, брат, за глупости. Бербо с топката, Бербо феноменален, Митко Бербатов, Бербатов стреля. Не успява Бербатов, Роберто Карлос какво прави там? В момента сме без ляв бек, Роберто Карлос, моля те връщай си се на позицията, бе, братленце. В момента сме с трима защитници заради тебе. Гаринча, какво е това първо докосване, пичага? Защо така глупо ли са ги направи тия първи докосвания? Меси стреля, спасява на Лев Яшин. Не знам наистина, аз наистина... Чуда се, аз не искам да игра чек върс атак. Аз върс атак не искам да игра, това е най-умния мод в играта. И наистина не ми се играе върс атак, човече. Хед ту хеда си цъкаме и това е какво взема там, това ще е положението, че стига. Всеки сезон аз ще късам нервите на върс атак. Ще ме връщат те с по 100 000 купи, я беги от тука бе. Ще ти игра аз и накрая какво? И накрая пак получаваме, пакваме нещо, ако дадеме пари, иначе не. Иначе нищо няма да получиме. Топката е за Гаринча. Гаринча сега. Прекрасно на хубаво Гаринча. Гаринча, бе, брат, с левия крак стреля, бе, пич. Изобщо не трябва да е там, това трябваше да е Стоичков. Да, добре. Меси с десния крак, вау. Аре, бе, бате, бе, хора, стига, де! Ей, като почта е такива мизери, направо по-удявам. Да, хит сигурно, и сигурно, и Меси вкара гол с глава. И с десен крак. Аз наистина нямам коментар за тази игра. За пореден път защитика ми е тотално, не знае къде се намира и не знае какво прави. И Меси го надскочи. 1.60 м. Меси надскача 1.90 м. Защитник. Не знам какво каза тази рапичове. Наистина не знам какво да кажа на моменти. Деброй не успява естествено да пресече подаването му. Естествено никой не пресича. Той паса му е толкова зле, че ако мине и това вече...
Абе, бате Стоичков, ти ма умен ли си, бе, пич? Кога те завъртях да отидеш от дясно, ти все още ми седиш? Пичове, наистина... Наистина не знам какво да кажа на моменти. И накрая пак с главичка вкарваме. Просто безмислена тази игра, човече. Просто... Гулик парежи. Не искам кросспаун, човече, ама като няма по какъв друг начин да влезе... Ей, оба, той ни вкарва с Меси с глава. Ма той не е сериозно Меси да вкара гол с глава, човече. Аз не съм го виждал наистина. Не си спомням кога Меси... За един гол на Меси глава не сещам. Или айде за два. Сещи има някакъв там. Несериозно е това, бро. Кедиби стреля естествено, топката е блокирана. Пас към Гаринча! Дебройне! Направо си хваща топката нашия! Направо си я хваща, брат, това е несериозно! Меси стреля с десния си крак от същата ситуация! И 0 минути продължение, за разбира се! Това е несериозно, наистина е несериозно тази игра. И ми вика GG's. И накрая има на госта да ми каже GG's. Меси ми вкара гол с десен крак и с глава. Дебройне стреля удар от 100 пъти по-добра ситуация. С 5 звезди Уикфуд, Дебройне! И накрая какво бъд? Нищо. Роберто Карлос е много слаб между другото. И центриране. И гулите надскочен, брат, скандално е това, човече, наистина. Наистина, тотално ми се отигра. Тотално ми се отигра, наистина, като се почне с такива мизерии. Тъпото е, че винаги в тази игра има една щупена механика, ето всички само това трябва да правим, човече. Те ни принуждават да правим това, защото просто по друг начин не влиза тъпата топка. Какво беше в началото? Ята Финески. Откъдето биеш Финеска, влиза. Само биеш Финеска, гол е. Са вече откъдето и да биеш, не влиза. Давай, тотално си прави каквото си иска си прави. Са, бате, какво правиме? Центрираме. Изправиме пак центриреница, пак по-старо. Просто... Тук пак Гулит. Два пъти преодоляха Гулит за гола. Няма, бате, и Киков вече не бачка. И него нърфнаха, всичко нърфнаха. Учиме някакви механики. И накрая те ги нърфат, бро. Да, човек, към Белингам подай. Белингам стреля! Феноменален Джуд Белингам. 2-1, връщаме се в матча, 34-та минута. И Джуд Белингам, разбираме, че играе за нашия отбор. Разбираме, че съществува, че прави някакви работи, бе, бате. Има го там. Има го просто. Че много ни правише впечатление, но прекрасно изпълнение тук на Джуд Белингам. Връщаме се в матча 2-1. Абе, брат, академия ще те добре, че си ги край, брат. Това е много глупо, наистина. Това трябва да се промени. Не знам само на мен ли ми се случва. Само мен ли ме дразни това на корнерите. Буквално назаде няма абсолютно никой. Има някой нападател, примерно. И с този нападател, като ми хваната конта, така трябва с него да защитавам. Както стана и тук. В смисъл, трябва да мога да има някакви къстъм тактики, да си определяме колко човека да ходят на корнер. И така нататъка. Дебройне ще стреля. Фаул няма ли тук срещу Кевин Дебройне? Има фаул тук, трябва да вкараме. Тук ще стреля Митко Барбатов. Митко Барбатов със сила. Стреля Митко Барбатов! И какво спасяване! Каква намеса само на вратаря му! Центриране към Гулит! Ужасно центриране! Поне корерите не стат. Глей, Гаринча, брат! И в момент трябва да се защитаваме с Гаринча. Гледай го, Гаринч, той бата се размина с тоби и това също е много садно. Да, просто каквото си правим се случва. 3 удара, 3 гола, брат. Аз трябва да правя 30 удара, за да вкарам 3 гола. Просто си правим каквото си искаме. Гледай, погледни колко добро първо докосване прави при всеки един пас неговите футболисти. Ясно е, че има смяна на... трудността, когато скрипта вече се намесва. Ясно е, че се регулират тези неща. Ама колко по-чисто докосва топката, колко по-добре се борят за топката, то просто си личи, пичове. Гледай, отбора ни не съществува наистина. Гледай, и си пада при него, да. Справиме спасяване и топката по някаква причина отива точно при него, бе, човече. Точно при него отива. Си се връща. Перфектничко на празна врата. И това оставаше и това да влезе. Просто вече теж да е черешката на топката. Паза Барбатов, Стоичков сега.
Стоичков, и то какво да направим, брат? Нахуваме. Стоичков, стреля Христо, няма смисъл, брат. Това трябва да кроспамате, това е. Опитваш се да не кроспамаш, опитваш се нещо друго да покажеш. Нямаш правото. Просто нямаш правото. Само трябва да кроспамаш. Еми добре, купуваме си и Халанд. Макар ще се да, то с който да го правиш. Ние виждаме, че и с Лео Меси става. Меси, който е 1,69 м. Ето това центрираме към Белингам. Ето си го Берво. Аре брат, Берво, мале, защо с левия крак, човек? Дано наистина някаква по-добра карта му добавят да... Дано да имам грейд на този квута, човече. Защото този три звезди и квути на Стоичков и на Барбатов са направо трагични. А Берво е много добър. Просто ако имаше поне 4 звезди и квути, ясно е, че 5 звезди няма да добавят. Това е абсурдно просто. Обаче... Наистина ще е готинко да добавят една такава картичка с повечко звезди уикфут. Бербатов. Гаринча. Гаринча и какъв е той стрел, хора, наистина. И дори е аут на всичкото отгоре. Хора, как да ги коментирам наистина? Няма някакво си ядосвам, аз наистина просто няма вече да си ядосвам. То просто няма смисъл, човече. То е ясно. Играта като е решила, всичко свършва просто. Колко ти да буташ, колко ти да... Каквото и да правиш... Нищо, нищичко. Само че Халанд прави някакво завъртане, където... Дето Халанд е като камион, човече. И го прави това завъртане толкова бързо. Дето никой от моите футболисти не мога да направи. Дето са... Гаринча, бате, бразилец не мога да направи това. И пак центриране, то е ясно просто, човече, тъжно е. Тъжно е наистина. На мен не ми достава кеф това да го игра. На мен просто не ми достава кеф. То просто е безмислено, братленце, но и също аз искам някакъв друг геймплей да имам. Това в началото с финеските беше много по-добре. Много по-реалистично изглежда. По-различни ситуации влизат по-далече, по-красиви голове. Тук вата се едно и също центриране, вата и гол. Безмислено наистина. Аз дори не се радвам. Какво да се радвам, брат? Това е. То това не е футбол, това е антифутбол, човек. И пак центриране ще вкараме. То се вижда от тук и ти го паса. И бате, да, като не е центриране, просто не минава. Като е пас по земя, просто не минава, хора, това е. Роберто Карлос, бате, за какво го купих, аз не знам. За какво го купих 40 милионен флоп? Гледай го. Седи и гледай и даже се отдръпна да направи място да стреля. Последна атака в матча. Можем ли някаква драматична победа да успеем да скълпиме? Христо Стоичков е скълбото. Христо! Моля те, Христо! Няма, бате, финеските не влизат, нищо не влиза. Голито, баче! Голи! Гол! Yes, бе! Голит, бе, си това и победата е наша! Успяваме по някакъв начин да спечелим с блъсъка! 2-1! 2-1 Гурит бележи! И успява да спечелим драматично в края! Най-сетне можело нещо друго да вкарам, освен центрирания, бате! Най-сетне нещо друго! 2-1 победата е наша в последната секунда на матча! И опонента мята телефона през прозореца! 2-1! Заслужена победа наистина, но въпросът от тук нататък наистина какво правим с този отбор? Имаме 100 милиона коинси, въпросът е какво може да променим от тук нататъка. Нас наистина, освен централните защитници, аз не виждам какво друго мога да променим. Проблема е, че аз в момента се питам, има ли смисъл, човече? Има ли смисъл, бате, погледни? Купуваме Де Бройне за 50 милиона, купуваме Белингам за 50 милиона и те правят, вкарват по един гол на 10 мача. И са някаква сянка в другите мачове, изобщо ги няма. Де Бройне направи силен мач, това и после не съществуваше в другите мачове. Също важи и за Белингам. Кара там едно голче, там някакво пробута. И то при загуба, то беше загуба матча. Гаринча, човече, той даже не може да си помня кога за последното няма, той дори не е вкарал гол в този клип. Не знам наистина, хора, какво да ви кажа. Не знам определено... Геймплея преда това може би беше една идея по-добър. Може би беше наистина една идея по-добър, не знам. Не знам, не искам да казвам. Но... Определено геймплея трябва да е по-бърз, повече да могат да се въртат футболистите. По-нормални овладявания си правят, човече. Барбатов, най-доброто първо докосване в света, си прави някакво супер тежко подаване и топката отива на 10 метра пред него.
скандални неща наистина има, много пишете наистина долу в коментарите какво да привлечем към клуба си. Наистина не знам, хора. Наистина, тотално вече не знам. Така че да, хора, надявам, че клубът е скефил. Ако е така, праскайте наистина палец нагоре, абонирайте се на канала с камбанка наистина, за да ме подкрепите просто. Кажа да, хора, това беше това видео. Аз бях Ванислав, довиждане и до следващия път. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.